Fancy Globes – вълнуващи красиви сфери с въртящи се, плуващи и падащи снежинки. Из колекция от сладки малки животинчета. Но най-хубавото е, че можеш да си ги направиш сама. Избери любимо приятелче. Сложи вода, добави блестящи снежинки. Малко магия, затвори го и вау! Имаш своята красива глици сфера с плуващи снежинки. Сложи им декорация и ги разклади. Толкова са сладки. Колекционирай, разменяй. Глици сфери с плуващи снежинки. Носи ги, разклади ги. Красиви са. Само от Chipotoys.